Екопарк Варна продължава традицията почестване на Тодоров ден с конски впрягове и богата фолклорна програма. Празникът се организира съвместно с община Варна. Откриването ще бъде на 23 март от 11:30 часа в Екопарка. Следвайки народните традиции, ще се отбележи Тодоров ден с конкурс за най-красив конски впряк и традиционна кошия. Входът за събитието е свободен. Подготвени са катове за хранене на открито, томбола с награди и много изненади. За доброто настроение в празничната програма ще се включи фолклорен танцов ансамбъл Варна. Жукей от клубове по конна езда от конна база Виница ще представят вълнуваща демонстрация по прескачане на препятствия. Тодоров ден е църковен празник, празнуван в съботния ден от първата седмица на Великия пост. Църквата възпоменава памета на свети Теодор Тирон. Отбелязва се с тържествено почитане на коня и надбягване с коне, коши. Оттам идва и другото му наименование – Конски Велик ден. Екопарка Варна се намира в курорте комплекс Свети Свети Константин и Елена. Входът е от към спирка Ботаническа градина на главния път за курортен комплекс Златни пясъци.